Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Не знам какво ще стане. Май останах с празни ръце и сърце. Ще видим. Лила, когато се върна до вечера, ще бъда много зле. Ти се погрижи за мен. Ясно? Подготви се. Хайде. Дефне? Добро утро. Добро утро. Може ли да поговорим? Трябва да ви кажа някои неща. Вече знам. Наясно съм. Юмер и ти. Юмер ви е казал? Юмер? Да, той ми каза. Кой друг? Никой не знаеше, че сте заминали сами. Ядосан сте ми, че огорчих най-близкия ви приятел. Че огорчи най-близкия ми приятел? Не. Отношенията са си ваши. Разбрах. Ядосан сте. Дефне, е по-добре да ти я върна. Господин Синан, моля ви. Не е защото съм ядосан, но ти ще имаш нужда. Повярвай ми, ще имаш повече нужда от нея. Казахте ли на Юмер, защо си тръгнах? Как бих могъл, дори аз не знам. Как не знаете? Не е ли ясно? Ако бях продължила да правя това, което иска госпожа Нериман, Юмер щеше да се окаже заобиколен от една лъжа. Трябваше да го направя, да си тръгна. Но сега трябва да се върна. Защото госпожа Нериман... Да, ясно е. Имам дългове. Върни се, разбира се. Ти си добър служител. Въпреки всичко. Ти си много умна и работлива. Хайде да тръгваме. Господин Синан, не съм ви казала истинския проблем. Какъв е той? Може ли да съм асистентка на Юмер? Вие нямате нужда. Но... Разбира се, ако искате, ще ви помагам отново с програмата. Тоест, трябва да говоря с Юмер. Това е начин да се доближа до него. Добре, добре. Джерен е напуснала отдел човешки ресурси в петък. Ти ще минеш на старата си позиция. Ще говоря с Юмер. Спокойно. Благодаря ви. Отново не ме оставихте сама. Да тръгваме ли? Да взема ли господин Неджми, след като ви закарам? Ще му се обадим, както каже. Добре, господине. Господин Юмер, Джерен е напуснала работа. Да, така е. Не се разбрахме. Ясно. И Дефне вече не работи при нас. Нали тя ви беше асистентка? Не, Шукрио. Дефне напусна. Махна се от живота ни. Вече няма да я виждаме. Разбрах. Съжалявам. Не дей. Стига.
Добро утро. Не приемам отказ за закуска. Ако не искам, Ще се скараме. не съм чувала до сега такава заплаха. Нека да съм по-различен от другите. Добре, нахалник. Заповядай. Добре. Щом си подготвил такава хубава трапеза, ще закуся. Нали? Заради трапезата ли е? Аз нямам ли заслуга? Не знам. Имаш ли? Имам, разбира се. Да започваме, гладен съм. Заповядай. Благодаря. Добро утро. Дори аз вчера не спах от щастие. Как сте? Развълнуван ли сте? Да не вдигаме толкова шум рано сутринта. Боли ме глава. Добре, добре, ще бъда кратка. Но как да не говоря? Наградата е ваша. И на господин Синан. Да, страхотно. Гордеете ли се? Берете плодовете на труда си. Не е ли страхотно? Ще бъда в кабинета си. Ето, видя ли? Това е харизматична личност. Взела е награда, а е като камък. Ако бях на мястото му, щях да сложа наградата тук и да танцувам. Ведат, ясно е защо не получаваш награди. Не ме нервирай, де. Поне веднъж не ме нервирай. А и какво, ако потанцувам, ще загубя ли от харизмата си? Много е драматично. Драматично. Възможно е, да, така е. Драматично. Добро утро. Добро утро. Дефне, ти отиди в стаята си. Имам малко работа, после ще говоря с Юмер. Добре, благодаря. Как така? Шегуваш ли се с мен? Какво прави Дефне тук? Юмер, успокой се. Няма. И ти знаеш защо. Знам. Синан, какво прави Дефне тук? Дойде да говори с мен, каза, че иска да се върне. Момент. Като моя асистентка. Да, и аз приех. Но аз не приемам. Не искам. Юмер. Приятелю, поеми си въздух, ще разбереш защо съм го направил. Не искам да се успокоявам. Не искам и отговор. Искам Дефне. Да не е тук и да продължим работата си. Какво да направя? Да я изгоним ли? Какво? Прави каквото искаш. Нищо свързано с нея не ме интересува. Етично ли е? Да започнеш връзка с асистентката си, после да я махнеш от работа. Това приляга ли ти? След думите ти, наистина е малко грозно. Да кажем неприятно. Юмер, ти не искаш да накажеш Дефне. И аз най-добре го знам. И го знам, защото те познавам. От много време. Господин Юмер е като бомба. Дали се е изкарал с господин Синан? Скоро може да избухне, така че внимавайте.
Юмер, да поговорим. Господин Юмер, от сега нататък отношенията ни ще бъдат професионални. Не искам нищо от теб. Разбра ли? Добре, прав си. Ядосан си. Не ти, а вие. Вие. Трябва да поговорим. Моля те, чуй ме. Не те ли интересува? Няма ли да попиташ? Тръгнах си просто така. Защо не ме попиташ защо? Чуй ме. Какво е станало? Няма ли поне да попиташ защо си тръгнах? Дефне, не заслужих това. Няма да питам. Не искам да знам защо. Защото дори и това не заслужаваш. Сега напусни кабинета ми. Вече ще говорим само по работа. Добре, господин Юмер. Вие си знаете. Ако имате нужда от нещо, ме извикайте. Добре, и на ти се. Ще намеря начин да поговорим. Ти приготви закуската, а кафето е от мен. Още не сте се преоблекли? Кое време стана? Няма ли да ходите на работа? Не, Сериозно ли? да. Ще си измисля извинение. И то за първи път. За първи път. Как трябва да го разбирам това? Ще прекараме деня заедно. Достатъчно е да знаеш само това. И така. Изпратих съобщение на Деря. Готово. Така. Какво ще правим? Ами аз... Имам предвид някои неща, но... Магаре. Какво лошо съм казал, че ме наричаш така? Да не стоим у дома. Да излезем. Добре, става. Но... Не знам какво обичаш да правиш. Нещата, които обичат да правят всички други жени. Като мен. Не познавам друга жена като теб. Трябва да ми окажеш съдействие. Добре. Питай, ще ти кажа. Ами... Какво е семейството ти? Къде си учила? От каква среда произлизаш? Имаш ли други специфични хобита, освен да проскубваш косата на определени хора? Стига, не започвай с тази тема. Както и да е. Все едно не съм те чула. Татко от години работи в една аптека като помощник. Още работи. Мама е домакиня. Имам 2 сестри, те са омъжени. Аз предпочетох да завърша образование и да градя кариера. Какви са отношенията ви? Не може да се каже, че поддържаме връзка. Не се виждаме често. От празник на празник отдалечихме се. Обърнаха ти гръб. Не, няма такова нещо. Дори и да се виждаме, какво да споделяме. Нямаме пресечни точки. Аз живея по различен начин. Както и да е. Как заговорихме за това, не ми стана ясно. Не обичам да говоря за семейството си. Добре, добре. Веднага минаваме на друга тема. Разкажи за любимите си занимания,
За хобитата си, за това, което обичаш да правиш. Хайде, отпусни се. Първо ти. Добре. Обожавам да играя карти с момчетата. Като болен съм. Обичам риба и ракия. Аз обичам скоростите и адреналина. Когато мога, настъпвам гъста. Така ли? Да, но ми взеха книжката. Лошо да седиш на задната седалка. Хайде, ставай. Излизаме. Накъде? Хайде, ела. Добре. Приготвям се и идвам. Чакай ме. Ще бъда отпред. Заповядай. Благодаря. Да ти е сладко. Как беше Дъфне, като излезе? Не беше добре, но се преструваше. И като малка беше такава. Плачеше и се, но на инат се сдържаше. До вечера ще говоря с нея. Няма да постигнеш нищо, аз знам какво да направя. Но животът на всички ще се промени. Готова съм. Изчакай малко, сега се връщам. Батко, кафе ли пиеш? Да, има 15 минути до звънеца. Пътят ни е 10 минути. За 5 минути ще го изпия и ще стигнем. Ще го изпиеш за 8 минути. Стига, май много разбиращи. Есра, остави ме да си изпия кафето на спокойствие. Ако не ме приемат в университет, ще е заради теб и кафето. Есра, моля те. Училището е по-важно от твоето кафе, батко. Ето ме. Какво е това? Вземи лукума и го занеси на Ендам. Кажи, че скоро ще отида за нещо хубаво при нея. Ще искаме Нихан, нали? Да, Най-накрая сте се разбрали. да. С моята дипломатичност успях. Убедих я. Висшия ти. Да. Не вярвам. Стига де, ще се откажа. Боже! Дай да те целуна. Страхотно, най-накрая ще я искаме. Това е малката зълба. Чуй ме. Ако дразниш любимата ми, ще се скараме. Ще видим. Имам си стандарти. Аз я отгледах аз. Авторските права са мои. Хайде, веднага да дадем лукума. А за училището не скочи така. Браво! Сама аз държа на образованието си. Много съм самотна, много. Да. Самотна и красива. Хайде. Пак полетя. Благодаря, Юмио. Благодаря. Вашето поздравление е важно за нас. Благодаря. Юмио. Да, ще предам, ще кажа на Юмерда. Добре, благодаря, до скоро. Приятел, от сутринта подпалиха телефона. Поздравленията валят. Да, радвам се. Провери ли скиците за зимата? Не? Защо, братле? Нали след обяд ще имаме съвещание? Дизайнерите, ти, аз. Добре. Ще ги прегледам спокойно. Синан, новият сезон започва. Трябва да се вземем сериозно. Добре, братле, разбрах. Ясно. Ще бъда в кабинета си. Той се държи както си иска, а аз нямам такова право. Нямате работа в близкия 1 час. Да поговорим за някои неща. Май не бях достатъчно ясен. Май не разбрахте колко съм настоятелна. Да поговорим. Заед съм, ще скицирам. Правите го у дома, наясно съм. Днес ще скицирам тук.
Напразно е. Цял ден съм тук. Няма да избягаш. Ти бягаш. Юмер, Ne zormuş bitsin demek hala severken seni dudaklarını öpmemek bir yabancı gibi bilirsin ayrılık konusunda iyi değiliz ikimiz. накъде? Ако не възразяваш, ще си сипя кафе. Koşup geri dönmemize değmesin. Аз ще ви сипя, винаги аз го правя. Искам да се раздвижа. Добре, ще остана тук. И аз така. Ще се раздвижа. Трябва да поговорим. Нямам време. Ще отменя някоя твоя среща. Добра асистентка съм. Трябват ми само 20 минути. Къде да поговорим? Да излезем навън? Искаш ли? Достатъчно. Стига. Аз си тръгвам. Добре, и аз идвам. Дефне! Ще бъда в кабинета си, никой да не ме притеснява. Никой. Работа. Изненада. Дъще, суде! Мамче. Мила моя! Мамо. Едничка моя! Много ми липсваше. И ти на мен, миличка, много, много ми липсваше. Сладка, чуй ме. Не те пускам никъде повече. Като заминеш, не се връщаш. Оставяш мамчето си самичка. Не говори така. Мамо, ще се разплачеш ли? Да, мила. Появи се така, изведнъж. Милата ми тя. Нали каза да се върна? Ето ме, а и този път ще остана дълго. Нека хората ни видят заедно. Милата ми, как хубаво ми говориш. Ела, ела. Мамо, много ми липсваше къщата. Къде е моят кът? Отново ли си сменила мебелите? Стига де. Какво са вещите? Днес ги има, утре не. Точно като хората. Госпожице Суде, добре дошли. Добре заварила ми не. Мислех, че майка ще смени и теб, но... Мине, къде се губиш? Внеси куфара. Майко, дори ми не ми липсваше. Аз? Най-много ти ми липсваше. Мамче. Миличка, я ми кажи, идваш от път, гладна ли си? Знаеш, че Мине се мутае. Хайде, аз ще ти приготвя нещо. Ела. Хайде. Мила, мила, мила. Искам отчет по седмици. Къде ходи, с кого се вижда, какво прави? Остави сега мен. Какво стана, статко? Разказвай. Мине, ти подслушваше ли ни? Не, аз такова... Не ми отговаряй. Чуй ме. Върви и оправи стаята на суде. Оправих я. Не ме интересува. Отиди и отново я оправи. Хайде, хайде. Щом си била шута и на мине, значи е сериозно. Свали пръстена и го сложи тук. Тоест, изостави ме.
Добре, мамче. Да излезем в градината и да поговорим. Разкажи ми всичко. Добре. Хайде да ви видя. Тук никой няма да ви иска книжка. Готов ли си? Готов. Ще летим. Добре ли си? Браво! Добре, продължаваме. Отново се чувствам жива. Май съжали, че ме доведе тук. Не. Много съм доволен. Никога не съм бил толкова изненадан. Добре дошли, господине. Здравей, Назладжан, как си? Добре, а вие? Изглеждате изморен? Да, така е, не можах да спя добре. Легнах си късно, станах рано, не съм се наспал. Да ви донеса ли кафе? Добре. Здравейте. Дефне? Госпожа Нериман. Каза ми да се върна на работа. Имам дългове. За това съм тук. Ах, Нериман, до кога? Добре, Дефне, добре. Извинете ме. Дефне ела в кабинета ми. Добре, господин Юмер. Кафето ви? Благодаря. Ще го изпия, дано да ме успокои. Хайде, говори. Ако знаеш какъв шок изпитах. Почувствах се толкова сама. В един момент разбрах, че си нямам друг, освен теб. Обадих ти се и ти веднага дойде. Ти си моя майка, разбира се. Не се страхувай, тук съм. Но ми кажи, какво стана с татко? Всъщност, нищо не е станало. Познаваш ме. Не обичам хората около мен да страдат. Затова
Когато му дойде времето, просто се намесвам. А баща ти настоя да не се бъркам повече. И в какво отново се намеси, мамо? В нещо свързано с наши близки, но баща ти не спря да настоява да не се бъркам. Добре, добре, не се измъчвай. Опитай се да се съвземеш. Аз съм тук. Ще говоря с татко. Ще видиш, че ще го уредим. Миличка, дъще моя. Знаех си, че ще застанеш до майка си, мила моя, единствена моя. Добре дошли. Добре дошли, заповядайте. Ето тук. Благодаря. Господин Денис, ще поръчате традиционното, нали? Да. Синан, здравей. Аз съм Денис Трамба. Денис, как си? Щях да ти се обадя, нямах възможност. Изпратихме нашите съболезнования. Аз съжалявам. Благодаря. Получили сте наградата? Така е. Наградата, която татко получи миналата година. Да почива в мир. Синан, обадих се да ви честитя. Заслужихте я. Честито. Благодаря. Много благодаря, много мило. Ще се видим до вечера. Да, разбира се. Ясамин, Денис? Как си? Съвзели се? да, а ти как си? Добре. Добре съм. Ти? Защо се обаждам ли? Ясемин, имам някои планове. По-точно имам нови цели за фирмата. Например, да премахнем пасионис от живота ни. Денис, какви ги говориш? Татко много се забави. Една бутикова фирма ни се качи на главата, но до тук. Ще довърша Юмер. Но аз сега... Все още... Работиш в пасионис? Добре. Но работи за мен. Иначе, когато ги довършаш, ще останеш без работа. Не може да направиш подобно нещо. Тоест, не го прави. Ясемин, обадих ти се да избереш на чия страна си, защото за Юмер ще настъпи зима. За Юмер ще настъпи зима. За Юмер ще настъпи зима. Какво ти е? Сякаш видя чудовище. Кой беше? Едно чудовище. Какво? Нищо. Не трябва да мисля за това. Да хапнем нещо. Ще ти изпратя списък, да проверим какво са правили фирмите през 2014 и 2015 година. Правим рутинно проучване, дори се забавихме. Добре, разбрах. Нещо друго? След час имам среща с дизайнерите. Знам, уредено е. Свободна ли съм? Да. Така ли ще продължаваме? Тоест, наистина като шеф и секретарка? Сякаш нищо не е станало и нищо не сме преживели. Не те разбирам. Как успяваш да се държиш така, сякаш срещу теб седи случайен човек? Свободна си, Дефне. Наистина браво. Поздравявам те. Браво.
Дефне? Та-да! Стара мома. Момиче. Глупако замълчи. Момичето плачеше. Какво ли е станало? Не ме интересуват техните проблеми. Изобщо не спират. Писна ми вече. До гуша ми дойде. Ало, Дефне, как си? Луд. Той наистина е луд. Кой, Юмер ли? Да, по дяволите. Как един човек може да се промени толкова много? Лошо ли се държи? Да се държеше някак, щях да си кажа, че е човек и просто го боли. В лицето не ме поглежда. Сякаш не се познаваме. Сякаш не сме се прегръщали и целували. Сякаш нищо не се е случвало. Изгради стени и не те допуска до себе си. Не разбирам как издигна прегради за толкова кратко. Беше толкова мил с мен. Как изведнъж стана така студен? Дефне, ти знаеш ли колко труден характер има? Нормално е да се държи така, нали? Така е, но ми е много, много трудно. Боли те, наранена си. Но погледни и от негова гледна точка. Нормално е да се крие в черупката си. Така ли мислиш? Да, дори съм убедена. Как ще му обясня? Как? Как ще се защитя? Мила, наистина е влюбен в теб. Държи се така, сякаш не е. Но е влюбен. Нали те последва? След почивката дори те заведе при семейството си. Направи го. Защо? Кажи. Не знам. Дефне, не ме нервирай. Обича ме, нали? Влюбен е в мен. Разбира се. Добре, неговата крепост има високи стени. Но всяка крепост има и врата, нали? Отдавна е заключил. Тогава почукай, толкова е просто. А ако не ми отвори? Почукай отново, докато не отвори. Никой не издържа, когато някой чука на вратата му. Със сигурност ще отвори. Да, права си. Ще се боря, няма да се отказвам. Ще се боря без да се отчаивам. Точно така. Ние сме жени, знаем кога и какво да направим. Мъжете мърморят. Да. Ще отида, ще почукам на вратата му. Като ми отвори, ще му кажа всичко. Нека силата бъде с теб. Благодаря ти, обичам те. Веднага ми даде сили. Благодаря ти. Тогава аз ще те държа в течение. Във фирмата съм. Я ми обърнете внимание. Боже мой, само работите. Взимайте си заплатите и си тръгвайте с буса. С враки. Момиче, ела тук. Скъпа, поздравиме, ще получа награда. Моля, господине. Момиче, добре. Сутринта си измила лицето. Нека видя. Нещо много си безлична. Не можах да те обидя, май. Скъпа, без да искам съм те унижил. Мила, аз съм такъв човек. Интересна личност. Знаеш, че ми дават награда заради това, че съм много издръжлив. Нали? Да, със сигурност. Махай се, комплексарка. Не ми се ядоса. Къде ли е огромната Ясемин? О, Корай Дъргън, добре дошли. Не съм Дъргън, а Съргън. Знам, но сте изморен от живота. Добре да е, Корай Съргън. Много си дразнеща. Откъде се появи? Да не би да си разбрала, че ще получа награда. Не, но май търсите госпожа Ясемин? Много сте обнадежден, но нея няма. Няма да се скарате. Какво те интересува? Не ме интересува. Момиче, къде е Ясемин? А ако има работа, значи работи. Стига работила, ще остане стара мома да си намери мъж. А ти се разкарай, нахалница. Тези пък къде отиват? Имаме съвещание.
И аз отивам. Бай! Изчезвай. Досадница. Що за фирма? Всички са толкова надути. Какво да правя? Аз съм Корай Съргън. Ще отида до Нишанташа. Ще се разходя, сякаш всички искат среща с мен. Нали така? Аз съм творец номер 1. Творец. Откъде се появи? За малко да те смачкам. Но не метафорично. Добре дошли. Момент. Кой си ти? Не си някой важен. Какво не разбрах? Казвам ти, направи си брада като Дел Пиеро. Освежи си имиджа, защото си много грозен. Ще получи награда, трябва да се подготвя. Хайде! Грозник досаден. Брада стил Дел Пиеро. Добре, защо не? Ще ми отива. Ведат Пиеро. Дел Пиеро. На къде съм тръгнал? Къде отивах? И така, слушам ви докъде стигнахте. Извинете ме. Стигнали сме до тук. Боже, изгарящи са. Сякаш лъмтя. Не сте оцелили цвета. Не търсят точно това. Защо харесват ми? Ела тук, да те погушкам. Искахме да акцентираме на обичайното, на ежедневието, на рутината. Въпреки всичко, обувките трябва да блестят, да се усеща присъствието им. Но аз не виждам такова нещо. Прав си на тази тема, но тонът е доста интересен. Прилича на червеното от миналата година. Сякаш прилича на... На какво? на теб. На лицето, което никога не показваш. Студеният и дистанциран Юмер. А тук е като Юмер, когато познавам. Дали да не направим следното? Да наблегнем на цвета. Да сложим още един тон червено. Да заприлича на теб. Тази къща, къщата ми в града, аз всичко искам да прилича на теб. Да поработим още малко, но без да губим блясъка. Какво стана с другия проект? Мисля, че скоро ще е готов. Искаш да ти кажа нещо, което не съм казвал на никого? Не е много интересно, но никой не го знае. Съмнявам се и в самия себе си. Това е. Доскоро. Дефне, подай червения молив на Юмер да направи последните щрихи. Добро утро. Добро утро, скъпи. Аз ли те събудих? Искам да запечатам лицето ти. Всеки сантиметър. Всичко. Ако един ден се разделим, когато затворя очи, ще мога да си спомня лицето ти. Това е успех, това е харизма, това са шефовете ни. Решихме да отпразнуваме наградата. Удобно ли? Много мило, елате, елате. Момичета нямаше нужда. Поздравявам ви. Благодаря, Дефне. Благодаря. Задръжте асансьора. Влез, аз ще изляза. Не. Остани. Тоест, останете, господине. Трябва да поговорим. Наистина трябва да знаеш някои неща. Не казвам, че като ме изслушаш, ще ме разбереш, но всичко ще стане по-ясно. Добре, ти си знаеш. Аз ще говоря. Юмер, Ало, Чичо? Аз тръгвам, ти идваш ли? Добре, ще се видим. господин Неджми при теб ли живее? Да, при мен. Бягай да видим до кога. Защо дойдохме тук? След малко ще разбереш. Лека работа! Благодарим, добре дошли.
Ясемин, на правилното място ли дойдохме? Тук ли е? В момента сме на най-правилното място. Така ли? Боже. Дръпни се. Боже, шеф, внимавай! Ако наречете шеф друг, тук ще си платите скъпо. Юмит, Ясо, скъпи, много ми липсваха твоите специалитети и ти. на първо място ли са специалитетите? Не съм изненадан. Използвачка такава. Поръчвам твоето ястие. Страхотен си. Но признай, че ме обичаш така. Признавам. Кой е този приятел, който не разбира от готвене? Да ви запозная, Исмаил. Здравей, шеф. Вече разбра кой е шефът. Да, разбира се, запомних ви добре. Лицето ви всичко, шеф. Какво ще ядем? Какво ще приготви шефът? Ще видиш. Това. Добър апетит. Ако искаш още, кажи ми. Трябва да се взема с поръчките. Разбира се. Какво е това? Стриди. Ама те са сурови. Да. Сега е твой ред. Ами, не, аз... Аз ядох, сега е твой ред. Хайде. Ужасно е като сопол. Ясемин, защо не хапнем някаква риба? Тихо. Юмит да не чуе, че ще те убие. Юмер, няма ли да поговорим за чувствата ти? Какво да ти кажа? Свиквам с нещо, но то се променя. Наистина съм изморен. Добре. А Дефне, защо е останала? Каза ли ти нещо? Не ме интересува. Просто се върна. Синан не иска да я отпрати. Добре, а ти искаш тя да си тръгне ли? Да. Юмер, наистина ли искаш Дефне да си отиде? Чуй ме. Наистина ли го искаш или не? Татко, не притискай момчето. Суде! Татенце. Дъще! Милата ми! Скъпа, кога си дойде? Защо не ми каза? Мила моя, едничката ми, добре дошла. Майка ти те извика, нали? Кажи ми, майка ти ли те извика? Стига, успокой се. Щом става въпрос за мен, се превръща в лъв. Да, не ти се обадих, но е истина, че много ми липсваше. Милата ми, дъще, добре дошла. Много ми липсваше. Едничката ми, Юмер. Колко се е разхубавила, колко е пораснала. Рете на братовчеда. Хайде. Ела.
Добре дошла. Само това ли? Защо се държиш така? Не ти ли липсвах? Липсваше ми, да. Всички, с които се запознах в Лос-Анджелес, ме питаха за теб. И там стана известен. Бебче, славата ти се носи. Така ли? Има вечеря, вкусно е. Заповядай. Веднага се засрами. Ела, седни. Хайде, сядай. Много ми липсваше всичко тук. И ти много ни липсваше. Много. Добре, че се върна. Радвам се. Но не заварих това, което искам. Разбрах. Хайде, хъпни. Ние сме сготвили. Не само заради това, но наистина е много вкусно. Ще ти донеса чиния. Аз ще донеса. Вие си поговорете. Добре, благодаря. Добре, ще опитам от специалитетите. Мила моя, миличката ми. Знаеш ли колко ми липсваше? И ти на мен. Така гледаше. Не мога да ти опиша. Направо не е за вярване. Погледах момичето и останах вцепенен. Да ти кажа ли нещо, връзката им със сигурност продължава, да знаеш. Да, едното ми око играе. Не играе, то направо се е затворило душка. Нищо не виждаш с него, май. Нищо, нали? Така е, нали? Цветенце, миличка, какво ти е? Хайде, кажи ми де. Кориш, не знаеш какво стана. Момиче, как мога да знам какво става, ако ти не ми кажеш как? Нали така? Да, права си, взех награда, но какви ги говоря. Да не се урочасам нещо, да не стане по-лошо. Какво става с мен? Какви глупости говоря? Както и да е. После ще страдам за това. Сега няма време, хайде. Разказвай. Чуй ме. Ходих на терапевт. Каза ми, господин Корай, вие сте толкова нежен, толкова чувствителен, така изживявате всяко ваше чувство, т.е. аз съм човек на изкуството. Всички чувства ми се лепят, затова изживявам моментни неща. Ама, извинявай, много говорих за себе си, хайде сега ти говори. Скъпи, чуй ме. Момиче, какво да направя? Кажи какво. Вече няма да обичам никого. Боже мой, помагам на хората с толкова любов и само хубави неща говоря. Никога не съм наранявал някого. Но, Неро, какво искат тези хора от мен? Също така, работата ме стресира. Но заради ума като бръснач се справям с този стрес. Разбира се, Кориш, и аз съм така. Чакай да ти кажа нещо. Моят терапевт ми каза следното. Че не умея да споделям чувствата си. Изведнъж просто спирам и край. Мила, какво ще правя? Как ще се науча да говоря за чувствата си, душка? Суде се върна. Суде се е върнала. Шегуваш се. Къде е Суде? Суде! Суде! Не е ли у дома? Мила, ще припадна от щастие. В момента нищо не виждам. Нериман, ще взема Суде и ще отидем до Бебек. Ще се хванем под ръка, ще се опадя на Феро да напише някоя новина за нас. Ще взема най-скъпата чанта, нека увеличат етикета и хоп, новина. Неро, защо си тъжна? Не чми ме, заряза. Как така? Как те изостави? Божки, умирам! Боже, какво съм ти направил, че ме сполетя това, Божке? Кориш, какво стана? Боже мой! Божке! Неро, много съм зле. Много съм зле. Ама как така те изоставил? Боже! Хайде, скъпа. Чуй ме, заради Юмер. Боже! Боже мой! Боже, какво сме ти направили, какво? Кориш, какво стана? Наистина, съжалявам. Боже, знаеш ли каква е тази болка? Ето тук, в сърцето. Съжалявам, миличък. Чуй ме, животът е такъв. Някои се разделят, други се събират. Дано Бог ни дава други изпитания. И не спирам да плача, плача за всичко. Чакай момент. Аз съм потърпевшата, а ти страдаш. Реших да проявя емпатия, но май прекалих. Много емпатия, много нещо.
Не страдай, скъпи, не страдай. Ще мине. Какво да се прави? Само не страдай. Не дей, скъпичък, не дей. Боже! Боже, стига с тези изпитания, Боже! Нека да не ни боли, стига толкова! Какво съм направил, че и това ми се стовари на главата сега, на нашата глава? Толкова съм огорчен, не ми се живее, Неро! Не страдай. О, Боже! Боже мой, колко съм зле! Не мога да ти опиша, душка. Дай ми успокоително, много съм зле. Дали да не отидем в болница, да ми включат една система? Къде да отида? Къде да седя? Ама, миличък, не дей така де. Ох, ще изям това. Може да ми се отрази добре. Неро, много съм зле. Вземи. Ще ми даваш да излизам вечер, нали? Вече съм голяма. Къде ли не съм била? Живях сама. Виж я ти, сякаш ме слушаше преди това. Ние й забранявахме да излиза, а тя след като заспим, се изпаряваше. Нали? Да, но се връщах преди да станат. Да, поне това. Пак е нещо. Много съм хитра за това. Сутрин с Нериман се събуждаме, гледаме стаята й затворена и мислим, че Суде спи. А госпожицата вечерта е излизала, върнала се, после пак е излязла, без да разберем. Навън животът тече, а ти искаш да си стоя у дома. Младост. Разбира се, нормално е, нали? Да. И Юмер да оправим масата, да разчистим. Добре, аз ще оправя. Хайде, помогни на Юмер. Добре. Дай. Да ти помогна ли? Ще се справя. Истанбул много ми липсваше. Ще се разходя навсякъде. Искам всички да ме видят. Добре. Изглеждаш добре. Съвзел си се. Сякаш и очите ти блестят. Да не си влюбен. Изглеждал съм зле. Не, глупости, но... Сега... Нещо ново ти се е случило. Така да бъде. Как е, Синан? Суде. Юмер, питам от любопитство. Не питай. Какво да направя? Да дойда ли във фирмата? Сега не е моментът. Натоварено е. Утре ще имаме вечеря, ще тръгнем по-рано. Ще дойдеш друг път. Суде. Добре. Чуй ме, не искам никой да страда отново. Моят внимателен братовчет. Суде. Добре, Юмер. Няма да правя нищо. Спокойно. Ще отида при Чичо. Боже! Дефо! Как си? Исо, браво. Май летиш. Откъде идваш? От седмото небе. Да, възможно е още да летя. Така е. Добре, тогава ще дойде после. Виждам, че си доста весел. Не искам да ти развалям настроението с моите проблеми. Момиче, за мен няма никакъв проблем, не знаеш ли? Сядай. Сядай. Казвай, как си? Реших. Какво? Ще кажа всичко на Юмер. След твоята реакция, да видим какво ще стане после.
Ами, Дефо, ще се появят въпроси, като кажеш всичко на Юмер. Какво точно ще се промени? Какво ще получиш? Ами, не знам. Тоест, знам, но всъщност и не знам. Добре. Кажи това, което знаеш. Писна ми да слушам едни и същи неща. Искам тази игра да свърши. Ето това ще спечеля. Добре. Друго? Също така. Не искам Юмер да ме мисли за такава. А той какво знае за теб? Що за въпрос? Не искам да си мисли, че го зарязах без да погледна назад. Мисли, че съм го излъгала, че го обичам. Добре. А като му кажеш всичко, какво ще разбере? Исо, сякаш си моята съвест. Какво да направя? Искаше да поговорим, нали? Добре, говорим, не смени темата. Хайде, слушай ме. Какво да се прави? Това е аналитичният ум. Стигаше ги. Добре. Направих го, за да дойдеш на себе си. Сега да направим репетиция. Сякаш аз съм Юмер. Хайде, какво би му казала? Говори. Юмер. Знам, че си ми много ядосан. Най-вероятно, след това, което ще ти кажа, ще се ядосаш още повече. Но първо ме изслушай. Всичко започна като една игра. Госпожа Нериман. Тоест, тя ме намери. Искаше да стана твоя асистентка. Да те накарам да се влюбиш в мен. Да те накарам да ми предложиш. След това... След това? След това... стана нещо неочаквано. Играта се превърна в реалност. Аз се влюбих в теб. След това... След това нещата се объркаха. И ето, госпожа Нериман от една страна, ти от друга, играта. Много е трудно. Знам, че е репетиция, но се изтормозих. Добре, хайде. Стига. Но след като искаш да му разкажеш, тогава помисли добре. Какво да му кажеш? Рискът е голям. Да. Но ще му го кажа. Ще му призная. Идвам. Кой ли е по това време? Боже, Юмер? Хайде да играем. По това време? Не мога да заспя. Нормално? Ела да поговорим. Не ми се говори, играе ми се. Добре, изчакай да се преоблека. Как си? Ще се справя. Знам, но това не е отговор на въпроса ми. Синан, не ми се говори за чувства. Добре. Веднага ще се затвориш. Никой да не разбира как си. На кого говоря? Всичко е станало пред очите ми. Нищо не съм забелязал. Дори и тогава успя да скриеш чувствата си от мен. Хайде. Çok meraklıdır şaşırtmaya
Дефне. С нея сме отскоро заедно. Може ли да съм асистентка на Юмер? Трябва да говоря с Юмер. Трудно е с много хора. Не останахме насаме. Вие? Защо се хилите? Преди малко Дефне се пошегува с мен. Още ми е смешно. Как не разбрах? Как? Синан, добре ли си? Да, добре съм. Да приключваме. Не? Продължаваме. Аз победих, не знам дали го осъзнаваш. Това не означава, че матчът е свършил. Добре, братле, да играем отново. Ела да си починем малко. Хайде. Хайде. Добре.